Здравейте на всички! Започва днешното издание на Темите. Премахване на монопола на здравната каса – това ли е панацеята, която ще оздрави родното здравеопазване? Въпросът вече е поставен на масата от Здравното министерство, а до къде ще стигне то в опита си да реформира системата? За това ще говорим с нашия гост в студиото. Това е доктор Стоян Борисов, главен секретар на Българския лекарски съюз. Здравейте! Здравейте! Добър ден! Доктор Борисов, идеята бе представена в началото на седмицата от здравния министър Кирил Ананиев. Да припомним и на нашите зрители, имаше подобна идея и в миналия септември, но така някакси заглъхна и сега тя се възобновява. Как Българския лекарски съюз възприема тази радикална идея за промяна на здравно-осигурителния модел? Българския лекарски съюз е силно обезпокоен от предложената концепция. Ние имахме преди няколко дни управителен съвет, на който излезахме със становище, което е разпространено до нашите районни колеги, до медиите. И трябва да ви кажа, че от 15 души членове на управителен съвет присъстваха 13. Председател даде думата на абсолютно всеки член на управителния съвет да каже своето мнение. Нямаше нито един, който да се съгласи с така представения ни модел. Напротив, всеки един от изказващите се колеги намираше по някакъв проблем или някакъв сериозен въпрос, който да бъде отправен към съответното предложение. Разбира се, че прави впечатление, че преди 7-8 месеца, когато септември или октомври се предложи за първи път концепцията, тогава везните накланяха на другия модел. Здравна каса с здравно-осигурителни застрахователни фонд. И с надграждане на допълнителен пакет от здравно-осигурителни фондове, които ние смятаме, че е по-приемливия вариант. Има много въпроси без отговори към днешна дата. Може би и затова вие имате такова резервирано отношение. Първия, например, какво ще включва този основен здравен пакет? Казаха ли вие от Здравното министерство? Какви са вътре дейностите, функциите, които ще се заплащат? Сега, първо ще кажа, че за да се представи такава концепция, която направо корено променя нещата, смятаме, че трябваше да се направи един изключително прецизен и добър анализ. Какви са причините, за да стигне здравеопазването до това положение? Ние смятаме, че не са изчерпани възможностите на тази система, за да се премине към пълна демонополизация и прехвърляне на едни средства от порядъка на 4 милиарда в частни здравноосигурителни фондове. Ние смятаме, че със същите средства не би могла да стане тази реформа, която се замисля. Защото при всички положения трябва да има надграждане, трябва да влезат повече средства в здравеопазването. Когато присъствах на представянето на модела на 15 юли в НДК, бяха поканени представители, които ни запознаха с германската здравноосигурителна система и с холандската. Които казват, че са най-добрите в Европа. Да. Първо там те се изграждат положение в Холандия на 10 години и трябва да ви кажа, че хората в своите презентации, разбира се, те развиха тезата, че там са доволни от тази демонополизация, но те си започнаха своите презентации с това колко пари отделя общо държавата, процент от брутния вътрешен продукт, за което ние навсякъде говорим и тук във вашето студио многократно сме го говорили. В Германия се отделя 11% от брутния вътрешен продукт, а в Холандия 10%. Горе-долу 2,5 пъти повече, отколкото в България. Да, в България около 4,2, като те споменаха, че средно за Европейския съюз е 9%, докато ние разполагаме с по-ниски данни, около 6,9-7%. Но дори да приемем, че са 7%, ако приемем, че около 100 милиарда лева е бюджета на страната, това означава около 7 милиарда лева. А те се отделят общо 3,9 е бюджета на здравната каса и 500 милиона лева е бюджета на министерството, значи стават общо около 4,4. И затова винаги казваме, че има доплащане около 3 милиарда на година от пациентите. Горе-долу толкова, 45%.
И тук говорим за хронично недофинансиране, което означава, че с много години, 25, 30, 40 години, ако върнем назад, винаги здравеопазването е било в тези граници между 3,8% до 4,2% от брутния вътрешен продукт. След това, в Германия казаха, че работещите им се удържа 14,5% от доходите. Като тези 14,5% са разделени по-равно между работодател и работник. А при нас е 8%. И никой не иска и дума да се издума за увеличаване на този процент. И освен тези големи удръжки, държавата допълнително отделя 14,5 милиарда евро в Германия. А в Холандия 16-17% са удръжките от заплатите и забележете, само 17 000 души са неосигурени. А в България не се знае точно. В България не се знае точната защото аз съм чувал, но са над 1 милион. Аз това съм чувал между 900 000 и 1 милион, 1 милион и 200 000, така съм чувал различни данни. Ето тук даже щях да ви задам въпрос, ако се смени модела, кой ще лекува тези здравно неосигурени лица? Ами не се дава отговор. Както и не се дава отговор на всичките тези 4 милиона, които ги осигурява държавата. Деца, военни, пенсионери, затворници, пенсионери, държавни служители, бременни. Те къде ще отидат? Защото се говори и за едно служебно разпределяне на пациентите, на населението по тези фондове. Но друго е много по-важно за момента, отколкото тези цифри, че пациента, по принцип говориме, че има право да избира лекар и лечебно заведение, но в този случай пациента може да избере даже определен лекар или лечебно заведение, но да се окаже, че в фонда, в който се е записал, самия фонд не е подписал договор с това лечебно заведение. И ние категорично не сме съгласни с това. Лекарите в доболничната помощ, общо практикуващите и специалистите, сами да се договарят с такива мощни структури, каквито ще бъдат фондовете, които ще разполагат в порядък от 500 милиона до 1 милиард лева. Също така не сме съгласни и болниците сами да се договарят с тези структури, защото особено някои по-малки болници, общински болници, направо ще им бъдат извивани ръцете да подписват договори с по-неблагоприятни условия, защото се говори, че всеки фонд ще има собствени ставки, собствени цени. И ние сме категорично. Това означава ли, че ще модела на клиничните пътеки и тяхното финансиране ще отпадне? Модела ще си остане, но се изключва лекарския съюз от преговорния процес, което ние сме категорично против и искаме да участваме в едно рамково споразумение, където да си има едни минимум цени, от които фондовете да не могат да падат, за да бъдем в защита на нашите колеги, защото все пак ние сме професионален съюз и защитаваме колегите. Добре, но от това, което аз чух от здравния министър, се говореше, че с тази промяна всеки здравно осигурен ще може да избира собствен здравноосигурителен фонд, който така му вдъхва доверие, че ще му гарантира най-добро лечение. Обаче, от друга страна, може ли да гарантираме, че ще има истинска конкуренция между самите фондове, така че те да наблюдават до последната стотинка дали се харчи добре, така че да намалят и разхищения в системата? Вижте, това е идеята. Това е идеята и единственото, на което се разчита, е един по-добър контрол. Но колкото е да добър този контрол, смятаме, че примерно големите разходи, които идват от хоспитализациите в болниците, те няма да намаляват няма да икономисат повече от 10% от всичките средства, които са в болниците. Те са около 1 милиард и 800 милиона, да речем 2 милиарда. Но тези здравни фондове, които сега по процедура ще се, по концепцията, те сега ще се формират и ще се регистрират, те трябва да имат представителство в абсолютно всички областни градове. Значи, за офиси, за обзавеждане, за компютърни системи, автомобили, заплати и така нататък, още повече на тези фондове вече им се дава право да имат печалба. Опита и статистиката показва в другите държави, че 25 до 30% от средствата, които влизат в един фонд, отиват за издръжка на този фонд. И ние сме убедени, че поне в първите години средствата, които ще отиват за издръжка на фонда, ще бъдат много повече,
от икономите, които биха направили тези фондове. Добре, но ето тук опираме и до друг въпрос. Той е свързан и с развитието на цялата българска икономика. Откъде тези фондове ще наберат вече опитни хора, които да работят за здравно осигурените лица, защото това е специфична професия. Не е така да отидеш някъде и да започнеш работа. Точно така. Изключително точно ги казахте нещата. Ще се наблюдава същия процес, който се наблюдава от няколко години. Източване на кадри от държавните болници, които отиват в частните болници, и ние ги оправдаваме, защото условията на работа и заплащането е по-добро в частните болници, и именно затова колегите искат да бъдат повишени заплатите както на лекарите, така и на медицинските специалисти в държавните болници, защото това определя по-нататък и заплатите и в частните заведения. Убедени сме, че частните фондове, които ще дават, предполага се, от 3 до 5 и повече пъти по-добри заплати, ще стане същото преместване и смукване на кадри от здравната каса и от нейните регионални поделения, които колеги, които са способни, които работят от години и са на много ниски заплати, колегите в здравната каса, на изключително ниски заплати. Техните заплати категорично трябва да бъдат повишени. Те ще напуснат държавната каса и ще отидат да работят в частната, където и условията и заплащането ще бъде по-добро. Е, когато идеята е да се закрие здравноосигурителната каса и да останат здравноосигурителните фондове, така или иначе тези хора ще си намерят работа. Но два въпроса... Не, няма да се закрива здравната каса. Няма. Тя ще съществува на същия принцип, както са... Тоест, тя ще се конкурира с здравноосигурителната. Да, точно така. Тя ще се конкурира и който не проявява желание и интерес да се записва на друго място, ще остане в здравната каса. Но понеже все пак трябва да има разпределение на средствата горе-долу по-равно, има и вариант за служебно разпределение. Това не е едно от опасенията. Тоест, ако аз съм избрал здравната каса, но служебното разпределение ме изпрати в здравноосигурителен фонд, който е частен... Точно не е пояснено. Ако вие сте си го избрали, няма да ви преместят. Да. Но ще има хора, които въобще няма да отидат, не се интересуват. А, те служебно ще бъдат разпределени. Да. Разбрах ви. Да. Други два въпроса, които така доста сме дискутирали с вас, да кажем. Проблема, който е от дълги години с лимита за болниците всяка година, тук така или иначе те негодуват, че не могат да се справят с тези лимити. Винаги има надлимитна дейност. Това при смяна на модела ще остане ли като ограничение за тях? При всички положения, не е дискутирано в подробности, но при всички положения не може да отпаднат някакви ограничения и би трябвало да има някакви ограничения. Но тук сега аз друго искам да кажа, че Лекарският съюз предлага, преди да се правят всякакви опити за промяна в здравния модел, първо да се въведе национална здравна информационна система и електронно досие. Второ, да се направи едно реално стойностяване на медицинския труд, на лекарите, на медицинските специалисти. Трето, основният пакет да остане, той да остане с тези средства от 8%, които са до момента, т.е. всичките средства, за които говорим ние до момента, да остане за този основен пакет, който обаче трябва да бъде свит, да стане по-малко. В него да влизат основните тежките заболявания. Примерно инфаркт, инсулт, онкологични заболявания, тежки катастрофи, там да останат. По-леките да минат в един допълнителен пакет, който ще се доплаща. Тези, които имат средства, могат да извадат кешово, примерно, някаква по-дребна операция, 500 лева и си плащат. Други могат да си направят доброволно допълнително да се застраховат в доброволен допълнителен фонд. Тоест, това, което го имаме, го свиваме и над него надграждаме с допълнителни средства. Е, тогава много хора, които ни гледат и ни слушат в момента, ще си запитат, добре, де, каква е разликата и сега го правим. Дали ще е с частен държавна каса, аз отивам, едното ми се поема от касата, другото аз трябва да си го доплатя. Каква е разликата? Какво ще стане по-добро от това? Не, разликата ще стане в това, че повече средства ще има за по-малко концентрирани дейности, които ще се заплащат
по-добре. Примерно, едно раждане, ако сега с тези средства струва 800 лева, когато се свие пакета, това раждане ще струва 1200 лева. А ще има повече като средства за заплати на лекари и медицински сестри. И за заплати, и за закупуване на апаратура, и въобще и за всичко. Да, защото едното от основните неща, на които ние гледаме, това е повишаване на заплатите. То беше обещано, знаете много добре. Тоест, ние гледаме и за това да може да има надграждане и да влезат повече средства в здравеопазването, да се приеме една програма за увеличаване на средствата процентно. Тези 4% да започнат да върват нагоре. 4,2 до година, 4,4, 4,6 и така дългосрочна програма, за да може да се достигнат средните цифри, които са за Европейския съюз, 7-8% от брутния вътрешен продукт да се отделят за здравеопазване. Друг въпрос, който българите знаете, че са доста недоверичиви, когато трябва да поверят парите си в частни структури, особено когато са милиарди. Какво ще стане евентуално, защото има и такива рискове, ако един здравноосигурителен фонд фалира, не може да посрещне плащанията, които са извършени за лечението на неговите клиенти? Еми, какво да ви кажа? Абсолютно сте прав, че обществото няма доверие в тия финансови структури, защото за този преход от 1991 година до сега бяхме свидетели на много финансови пирамиди, на много фалити и на фалити на банки с огромни суми, и го има този момент, и наистина предвидено е и по закон така е. Ще има възможност за фалит на даден фонд. Разбира се, тук фондовете ще имат пари за резервен фонд, ще има и гаранционен фонд, но това значи още ще се дръпнат пари от първите години, от тези пари, които ние внасяме за здравно осигуряване, ще бъдат дръпнати пари, за да се гарантират тия резервни и гаранционни фондове. И последен въпрос, датата, евентуално срока на провеждането на цялата тая реформа, ако се получи така съгласие в цялото общество за нейното стартиране? Не мога да ви кажа, не се споменава дата, просто сега това е като една концепция и тепърва започват така по-сериозни, масивни обществени обсъждания и ние се надяваме значително да бъде променена. Защото няма как, недопустимо да се говори за качество в медицинските услуги, без да се повишат цените, без да се увеличи брутния вътрешен продукт, който се отделя за здравеопазване, без да се увеличава вноската от нашите заплати, без да се направи всичко възможно тези, които не се осигуряват, да се осигуряват, а тези, които са в сивия сектор и получават сериозни заплати, пък се осигуряват на минимални заплати 560 лева. Така, доста въпроси, които са поставени на масата, те първо трябва да се обсъдят и да се намери отговори на тях. Благодаря ви за този разговор. Чухте доктор Стоян Борисов, главен секретар на Български лекарски съюз, с резервите, които съсловната организация има към предложената промяна в здравно-осигурителния модел. Благодаря.